В града на Розите се проведе форум образование подкрепа Казанлък. В събитието участваха председателят на синдикат образование към Конфедерация на труда подкрепа доктор Юлиан Петров и заместник-председателят Георги Шошев. Те представиха актуални проблеми в сферата на образованието и отговориха на въпроси, отправени от ръководства на синдикалните структури. В момента коментираме важните политики в България по отношение на бранш образование. Трасирахме важната политика за възпитанието, стратегията за възпитанието, също важната политика за защита на българските учители от прегаряне, от така една огромна бумащина в системата и механизми на държавата, с които да бъдат защитени от това пренатварване учителите, за да стигнат и да бъдат ефективни до високата пенсионна възраст. Също коментирахме други важни политики, като финансиране на системата на образованието с резонанс от големия протест на двете конфедерации с искане за повече пари, както за минимални заплати, така и за бранш образование, като тук настояваме да имаме 6% от брутния вътрешен продукт за образование, нещо, което ще обезпечи всички политики, които и в момента текат, важни политики, националните програми, които се надявам да ни са под въпрос, те са ни много важни и в това число и програмата, която е най-голямата оптимизация, с която пенсионираните учители и директори така получават едно възстановяване на тези 11 заплати, които ги имаме по колективен трудов договор, и това е много важно и както и за рейтинга на учителя, така и като цяло за съществуването на училищния бюджет, защото без това възстановяване всеки един училищен бюджет или на образователна институция би бил под въпрос. Има ли интерес от учителите към тази квалификация? Да, има голям интерес от учителите в Казанлък към тази квалификация с идея така да продължим тази си дейност. Синдикат образование провежда много такива квалификационни обучения. Имаме над 50 квалификационни програми, с които квалифицираме учителите в България, тъй че за нас е много важно приоритет български учител да бъде квалифициран, да бъде на ниво и разностранно да бъде квалифициран, както по отношение на нормативната уредба, така и по отношение на спецификата на неговото преподаване, новите методи на преподаване и всеки един фокус, свързан с неговата работа, защото българското общество очаква промяна в качеството на образованието. Тази промяна преминава на първо място през различно финансиране, но и така не на последно място към квалификацията на учителя, който трябва така да бъде в унисон с бруталните промени последните 10-20 години, към които се отразяват както в световното образование, те кореспондират и към промяна на образованието в България, с новите методи на преподаване, с електронните варианти и инструменти на преподаване, така и с физическа среда, която да бъде в унисон с световните изисквания, защото последният стандарт за физическа среда и библиотечно осигуряване ще струва на образователната система следващите 10 години близо 50 милиарда. Лева. Те са заложени, надявам се държавата да ги осигури като приоритет образование, защото всяко едно училище в всеки един край на България трябва да дава равния шанс и да изглежда по подобаващ начин. Така, нашите проверки из пътуванията и страната показват, че имаме училища, които никак не са добре като физическа среда и тези деца, тези ученици така, нямат право на този неравен шанс, който видно го има все още. В рамките на форума адвокат Владимир Стойчев проведе квалификационно обучение с програмата «Практически въпроси». Модератор на събитието бе Зорница Колева, председател на регионален синдикат образование към Конфедерация на труда подкрепа Казанлък.